Оръжието на боговете е едно – Словото. И право на боговете е да дадат Слово, а основание на миряните е да го направят живот и да възправят олтар, на който да възнесат своята жертва. Затова велики мъже на велико посвещение, наречени светци, ни оставят азбуки, веди, глаголи, добро, ест и другите букви. С тази азбука сърцата ни казват молитви и с обич децата поднасят света на своя учител, на своя духовен наставник, че ги учи на слово. Така че 24 май е празник на просветлението. Но културата не е спомен. Не е само това, което се поднася като празник. И споменът, ако има стойност, не бива да става традиция, а трябва да събужда нови ценности, за да има нови лъчи на прозрение, които да правят обрат в поведението на човека и на неговата история. Едва ли братята Кирил и Методий създадоха тази книжовност, за да можем да публикуваме някакви неполезни за човечеството неща. Разбира се, че тази книжовност е създадена за наше улеснение при ученето. А за какво ни е това учене? Ако целта ни е да разберем всяка една малка точка от Вселената, то тогава учението е полезно. Но ако учим за да имаме добър успех, за да взимаме стипендии, за да сме отличници, за да имаме образование или да имаме добър авторитет, то тогава това учение не е нищо освен загуба на време. Или с други думи казано, учението и всичките науки, всичките учебни предмети са пътеводители за правилния път, търсещ смисъл на всяка една точка от Вселената. Съответно, ако учим с тази цел, то тогава ще има и някаква полза от нас за нашия град. Ще бъдем от тези, които заслужават да празнуват празника на своя град. Дано ние всички да сме били от тези хора, които да са заслужили днес да празнуват 24 май, ден на град Балчик.